Здравейте! Аз съм доктор Татяна Матева и тази вечер ще си говорим за прохождането. Навън пролетта е в стихията си, майките излязоха по паркови градини с детските колички и всеки честа е гледката на учащото се да пристъпва малко дете. Много родители с трепет очакват първите крачки на своето дете. Други деца вече са направили първите стъпки, първите имат детство, тъй първите падания и ставания. Трети вече ходят по-уверено, даже се и затичват. Ходенето на два крака е уникално човешко качество, което е променило съдбата на Homo sapiens. Тази вечер аз ще се опитам да ви бъда полезна, като ви запозная накратко с нормите за прохождането. Ще ви дам някои съвети, възползвайки се от знанията на колегите ортопеди. Ще поговорим за това, има ли разлики между момчетата и момичетата, за някои страхове и предразсъдъци, свързани с прохождането. Накрая ще отговоря на зададените от вас въпроси. Надявам се, че темата ще е интересна за вас и че ще ви бъда дори малко полезна. Благодаря ви, че в следващия почти час ще бъдете с мен и онлайн училището на Дечко.бг. И така да започваме. Нормалното физическо развитие на бебето преминава през много етапи. Като се започна задържане на главичката, премина се през посягане с ръчичка и хващане на предмет, седение и изправен стоеж. Всичко това е подготовка за най-сложния етап от развитието на детето, а именно прохождането. Еволюционно, изправянето и ходенето са се появили най-късно. За тяхното осъществяване се включват много механизми от човешката анатомия и физиология. Нужно е нервна система на детето да е съзряла. Нужно е физически то да е озряло, за да настъпи прохождането. Разбира се, тези неща не вълнуват родителите, доколко от анатомична и физиологична точка нещата са наред, а тя ги интересуват два основни въпроса. Кога обикновено прохожда детето и най-вече коя е крайната възраст, до която то трябва да се осъществи. Прохождането се влияе от много фактори. Един от тях е генетиката. Обикновено децата приличат по този показател на своите братчета и сестрички или пък на своите родители. Друга важна предпоставка за прохождането е физическото и нервно-психическото развитие на бебето до момента. Прохождането зависи от доста фактори и условия. Дори съвсем здравото и нормално развиващо се бебе може да проходи малко по-късно, ако няма кой да го обучава. Но не бива да се избързва непременно точно на годинката детето да е проходило. Едно падане може да изплаши бебето и то да се въздържа от своите първи стъпки още месец, два, че и повече. За прохождането детето трябва да чувства подкрепата на възрастния до себе си. Това трябва да го подхванеш, само залитне, да може да го успокои, например, думите, хопа, няма нищо, пак ще ходиш. Не забравяйте също така, че ако детето е било скоро болно, това също ще забави прохождането му. Така че няма определена възраст, която бебето трябва да проходи. То ще тръгне за ръка, а после и самичко, когато е готово. Ако проявите търпението да оставите детето да прохожда само, то рано или късно ще премине през следните естествени фази на прохождане. В началото бебето се придвижва до желаните предмети по негов си начин, чрез претъркаляне, приплъзване на дупе или пълзене. Овладее ли техниката на пълзене, маничето започва да обикаля цялата стая, дори цялата къща, бързо и сръчно придвижвайки се на 4 крака. Това се случва обикновено на възраст между 7 и 10 месеца. След това бебето започва да се изправя на два крака, като се държи за опора, шкаф, легло. То вече знае за какво служат крачетата и стъпва стабилно на тях. Това се случва обикновено на възраст между 8 и 11 месеца. Бебето започва да прави крачки, като се държи за опора в следващия етап. В началото са една-две неуверени стъпки, последвани от бързо сядане на дупето. В последствие крачките стават все повече и по-уверени. И в един момент детето обикаля цялата стая бързо и сръчно, хванато за мебелите. Това се случва обикновено на възраст между 9 и 12 месеца. В един следващ етап бебето започва да се пуска за кратко и да прави по една-две самостоятелни крачки, без да се държи за опора. Новото, с което се усеща, че нещата не са точно каквито го очаква, бързо се хваща за опората, тъй като усеща, че губи равновесие. Това се случва обикновено на възраст между 10 и 14 месеца. И накрая бебето се чувства достатъчно стабилност да върви без опора и изненадващо един ден пуска опората и тръгва на два крака съвсем самичко. Това се случва обикновено на възраст между 10 и 18 месеца. Така протича прохождането, когато оставим детето да следва естествения си ход на развитие и не му помагаме с кавички да прохожи с проходилки, колани за прохождане, бънджигащи и какво ли още не и бодене за ръце.
Виждате, че възрастовия диапазон на прохождане е доста широк. Някои деца прохождат още на 9 месеца, в единични случаи дори по-рано, докато други прохождат чак на година и няколко месеца. Не бива да бързаме и да принуждаваме детето да ходи, тъй като тогава, когато то все още не е готово за това. Водещите ортопеди навсякъде по света съветват бебето да бъде оставено да проходи само естествено, без да се намесваме в процеса, защото само така то ще се научи правилно да балансира тежестта си и да координира движенията си, така че да проходи стабилно и без падане и травми. Ще си позволя да ви цитирам няколко научни данни. Според обобщени резултати от проучванията на Световната здравна организация, засягащи двигателната активност и прохождането при децата, могат да се оформят 6 основни постижения в двигателното развитие на детето. Първо постижение е седене без опора. Задължителен елемент, от който нататък може да очакваме детето да се изправи и да използва крайниците. Седенето без опора е достижимо в широк диапазон от 4 до 9 месец. Следващ момент – положение с ръце и крака от 5 до 13 месец. Този момент не е задължителен, но той би бил в помощ на вашето дете с прохождането. Следва стоене с помощ от 5 до 11 месец, ходене с помощ от 6 до 14 месец. Стоене само между 7 и 17 месец и ходене само от 8 до 18 месец. Подкрепа на казаното бих искала да ви покажа официалната на СЗО графика, надявам се да се вижда добре, за нормите на двигателно развитие на бебето. Ето тук най-долу, извинявам се, може да видите именно седене без опора, в каква възраст настъпва между 4 и 9 месец, следва стоене прав с помощ между 5 и 11 месец. След това ползене между 6 и 13 месец. Ходене с помощ между 7 и 14 месец. Стоене прав между 8 и 16 месец. И самостоятелното ходене до 18 месец. Така че не се притеснявайте, ако вашето дете не е в началната граница на периода, виждате колко е широк диапазона. Емоционалната възбуда може или да улесни, или да потисне двигателното поведение на детето. Обикновено по-спокойните, по-бавните и мързеливички в шеговития смисъл на думата деца прохождат по-късно, по-бавно. По-активните, по-будни деца се намират в началните месеци на възможното достигане на умението. Разбира се, макар и при такива широки диапазони на достигане на двигателни умения, това означава, че детето трябва да бъде оставено в едно изчерпателно положение. Трябва да се работи активно с него. Това активно работене не означава да учим децата рано-рано да ходят, а означава да поддържаме добър тонус на мускулатурата на крайниците и гърба с масаж и гимнастика още от най-ранна възраст. Така че едно правилно, да го наречем, стимулиране на прохождането означава бебето постепенно след 7-я месец да разбере за какво ще се използват долните крайници, защото то не знае, няма как да знае. Отначало да се допират стъпалата до земята, като детето се държи под мишниците без да се отпуска напълно. Всичко трябва да става постепенно и строго индивидуално. Най-добре е детето да се стимулира да се изправя само в кошарата, като се закачат играчки на места, които то не може да стигне в легнало положение. Така, по естествен път ще се развие първо изправянето на два крака и после самото прохождане. Пак по данни на Световната здравна организация от 2010 година, няма значителни и повтарящи се различия в основните моменти на прохождане във възрастта на постигането и между момчета и момичета. Тоест, това означава, че ние не бихме могли да твърдим, че момчетата се научава да седят по-рано, че момичетата ходят с помощ преди момчетата, че ранното прохождане е присъщо за момчетата. Всичко зависи от типа дете, няма толкова обусловени различия в това, кой по-напред ще се развие двигателно. Друга важна предпоставка за прохождането е физическото и нервно-психическото развитие на бебето до момента. При определен кръг деца то е забавен. Например, по-късно се обръщат след 5-я месец. По-късно сядат самостоятелно някъде след 9-я месец. Естествено, при тях се очаква прохождането да стане по-късно след годинката. Тези забавения в развитието на бебето трябва стриктно да се определят от наблюдаващи общо практикуващ семейен лекар или педиатър, дали са физиологични или дискретни прояви на някакви заболявания. При раното им откриване и при подходяща физиотерапия може да се навакса предпоставка.
основата. Има една група деца, които не надават добре през месеците и изостават в физическото развитие от своите връстници. Така наречената група на учениците, т.е. на 8 кг-овите. Наименованието им от това, че теглото им при навършване на първата годинка е 8 кг. Интересното при тях е, че въпреки тяхното тегловно и ръстово изоставане, те са с напълно нормално нервно-психическо развитие. Рано прохождат около 10-я месец и най-важното преди родител, като че ли по-рядко боледуват от инфекции. Те винаги наваксват пропуснато и след някоя година се изравняват с връстниците си. Така че ако вашето дете е в групата на учениците, не сте притеснявайте. Често родителите в детската консултация ми питат дали бебето задължително трябва да ползи. Трябва да се, ако тяхното бебе до сега не е проползяло, но пък си е намерило други начини за предвижване. Това, което мога да кажа е, че ползенето така че е полезно по няколко причини. Първо, то засилва гръбначния стълб и мускулите на гърба, които ще играят съществена роля при прохождането. Освен това, ползенето е естествен етап от развитието на детето в прехода му от седнало към изправено положение. Така че, моят съвет е вместо детето да се хваща с ръчички за показалците ви и да се извива като скобата напред и назад, докато ходи, то вие трябва да следвате на неговото ниво на земята, така да се каже да пълзите заедно. И хайде да се замислим колко често ходим по улица с високо вдигнати ръце, дори без да са ви опора. Пак казвам, в същото време ползването не е абсолютно задължителен елемент от двигателното развитие, но е важен в пълността на усвояване на умения. Повечето деца прохождат между 8 и 18 месеца. Всяко дете има собствен уникален срок на прохождане и не трябва да се сравнява с другите деца на неговата възраст. Например, моята дъщеря проходи на 11 месеца без да я ползява и минута преди това. След като проходи, реши, че трябва да ползи и то назад, като се учихме да слизаме от леглото. Едва на 2 годишна възраст, реши, че трябва да ползи, имитирайки едно бебе. Така че не се притеснявайте, ако вашето дете не е преминало през всичките естествени етапи на достигане на прохождането. Друг голям проблем, който вълнува много често родителите, е проходилката. Почти всички нямат търпение да питат кога е хубаво да се купи проходилка, какъв модел да е проходилката. Повечето общо практикуващи лекари, педиатри и ортопеди, включително аз сме обединени и сме на мнение, че проходилката е ненужна. Тя може само да забави самостоятелното прохождане. Те дава една постепенна стабилност и детето става зависимо от нея. То следва да има дъно под дупето си, не може да използва добре изправения стеж, тъй като в проходилката то е леко поседнало, дори крачейки самото крачене няма тази опора на изправения стеж, а детето е под наклон. Така че лично аз не препоръчвам използването на проходилка преди 8-я месец. Най-добре е това да стане, защото детето само се е изправено. Т.е. да е завършил първият етап на прохождането, да има то двукраковата опора, да знае за какво служат до крачетата, да е развита мускулатурата на долните крайници, гръбнака и корема, като мозъкът контролира изправения стоеж. Неправилно е слагане на проходилката на детето още на 6-месечна възраст. Това създава една реална опасност за никаква деформация и във формата на тазобедрена състава, поради това, че на този етап бедрената глава е изградена скрущяла и е много ранима. А по отношение на клишките, те може да ползват и при току-що проходилото дете, за да се предпазват на раняване при падане, но не и за деца, които все още не са стабилни, залюляват се, кълтушкат се, т.е. само желанието им за ходене е голямо, без да има реални условия това, дете, това нещо да се случи ходенето. Често децата с наднормално тегло прохождат малко по-късно, просто докато им тежи. Все пак ръчетата и изправения стоеж трябва да носят по-голяма тежест. Те малко по-трудно постигат стабилност в равновесието. Така че не се притеснявайте, просто 2-3 седмици месец по-късно прохождане не са проблемни при малко по-едричките деца. Много често в периода 1-2 годишна възраст детето има кълтушкаща се несигурна походка, при която даже може да замята някои от кръчетата. Това е така наречената бебешка походка. Тя смущава голяма част от родителите и те настояват за консултация с ортопед. Естествено, след прегледа те са успокоени и разбират, че просто трябва да се изчака развитието на детето. Да не забравяме, че физиологично стъпалото на детето до 2 годишна възраст е плоско. Това също допринася за вида на походката. Почувствате някои основни теоретични постановки във връзка с прохождането, бих искал да се спра на някои чисто практически аспекти на това събитие. Като първи въпрос, обувките за прохождане. Това, което мога да кажа категорично, по-нататък ще се спра
самата тема за обувките, но не вземайте обувките, с които е, преди това е ходило друго дете, защото то вече ги е деформирало според собственото си ходило. Друг момент важен е да насърчавате детето си да се изправи само, като се паша за пейката в парка, за стабилен стол в къщи, без ваша помощ. То знае по-добро от вас, докъде се простират възможностите му, също както само преценява кога се е нахранило и не желая повече да яде. За прохождането у дома най-удобни са не плантовките, а търлички или чорапки. Да не говорим, че най-добре е детето при възможност да ходи босо. Ако нямате килим и чорапите се хлъзгат, купете специални чорапи с гумени грайфери. Този грайфер представлява тънка, цяла гумена подметка. Има чорапи с гумени точки по стъпалото. Само че те не могат да осигурят тази стабилност, която би дала цялата гумена подметка. Защото тя има по-голяма площ и съответно вероятността да се отхлъзне детето значително спада. Още една причина да не бързате е, че ако пришпорите детето и то падне, е възможно да се травмира психически и дори физическото нараняване да не е съществено. След такъв инцидент, то дълго време няма да иска да се пусне от ръката ви и да тръгне самичко. Не бързайте из простъпълника, а изчакайте няколко месеца да проходи детето стабилно. И така вашето бебе вече е направило първите стъпки, отначало с опора по мебелите, после самичко, даже се опитва да се затича. Тук идва момента да обърна един, макар и малко страничен внимание, един страничен проблем, но пряко свързан с прохождането. Безопасността на вашето дете. В етапа на прохождането е особено важно да обезопасим пространството, в което се движи бебето. То все още не може да спази самичко, постоянните забрани от рода на не пипай това, не ходи там, потискат откривателския дух на маничето и му внушават, че желанието му да опознава света е нещо лошо, което разстройва мама и татко. Преди да пуснете бебето свободно да се движи по пода, обмислете какво в стаята би могло да представлява заплаха за детето и го отстранете. Погледайте се за дребни предмети, които детето би могло да глътне, чупливи предмети, които би могло дето да щупи, съответно да се нарани, остри опасни вещи, които най-добре да скриете от погледа на детето. В началото маничето ще се движи само по пода и тогава обезопасява, че не е особен проблем. След това ще се научи да отваря шкафове и да бърка вътре. Тогава ще трябва да обезопасите долните шкафове на мебелите или да ги вържете така, че да не може детето да ги отвори и да махнете всичко опасно от тях и да преместите забранените неща на по-високи рафтове. Когато детето започне да се изправя, ще трябва да разчистите рафтовете от втория ред, както и масите. Не дръжте ваза с цветяна маска или пътя на купа сладки или сладки. По възможност дори не ползвайте покривка, защото ако детето се хване за покривката и я дръпне, стъклени или порцелана сфера, значи ще падне от маса и може да нарани детето. Ако ставате детето да прохожда самостоятелно и естествено, имайте предвид, че по-малка ще е вероятността да имате нужда да обезопасявате ъглите на мебелите със специални приспособления, които се продават за целта. Дете, което прохожда пълзейски, движейки се опипвам по мебелите, се научава само да се пази от опасните ръбове в къщи, много преди да проходи самостоятелно. Ако все пак ви е трудно да обезопасите целия си дом, то обезопасете само една част и оставете детето единствено с нея с затворена врата, така че да не може да излезе самичко. Това е особено важно правило, ако живеете в къща с няколко етажа с вътрешни стълбища. Винаги затваряйте вратите, за да не може детето да излезе само и да падне по стълбите. Навън пролетта е вече в разгара си. Какво да правим с едва прохождащото бебе, дали да стоим вкъщи или да излезем навън? Това наистина е един голям проблем. Навън в периода на прохождането. То се превръща в изпитание за родителя. Детето иска да се движи. Не е доволно да седи в количката, но все още не може да ходи и вие трябва да решите първо дали да пуснете детето да ползи навън. Повечето родители естествено е да се плашат да пуснат децата да ползят навън, тъй като е мръсно и има много зараза. До голяма степен са прави, но рано или късно бебето ще проходи и ще влезе в доход в външната среда, така че 1-2 месеца по-рано или по-късно не са от особено значение. Но все пак подбирайте алеите, средните площи, да са обезпаразитени. Така че може спокойно да пуснете детето навън. Трябва да приемете, че като проходи, детето ще пипа всичко навън. След това, колкото се опитате да го предпазите, ще се лапа ръцете, ще събира камъчета, пръчки, да не говорим за малки животинки, които представляват голям интерес за децата. Така че, ако детето много настоява да се движи, най-добре го оставете да го прави навън, стига времето да позволява и разбира се, под нашето зорко наблюдение. Втория въпрос е дали да возите детето за ръце навън.
Когато маничето свикне да ходи в спалнята за мебелите от дома, то ще настоява да ходи и навън. Навън обаче не винаги има подходяща опора, за която да се държи. В тези ситуации обикновено родителите предлагат да водят детето за ръце. Това обаче не е особено добро решение, защото свикне ли детето да бъде водено от мама, то ще настоява това да се случва винаги и навсякъде. Така че вие, за съжаление, сами ще се вкарате в капана да водите децата си с месеци, приведени с болки в кръста и да се оплаквате колко тежко е прохождането. Прохождането такова, каквото само си го направим. Ако не водим бебето за ръце, той изобщо няма да знае, че такова нещо като водене за ръце съществува, няма да настоява за такова и спокойно ще може да ставате до пейка, бебето да ходи от едния край на пейката до другия. Ще можете да попускате да обикаля около стол в заведението. Така че, моят съвет е, не водете детето излишно за ръце навън. И е много важен елемент, който искам да обърна внимание, това е именно, че прохождането, увереното придвижване са един важен показател за доброто здраве на вашето дете. Имайте предвид, че нарушенията в прохождането и двигателната активност могат да са симптом на сериозно заболяване. По-долу ще ви изброя някакъв накратко случаите, които са насока за такъв проблем, който трябва своевременно да бъде решен. Кои прояви трябва да заострят вашето внимание и да ви насочат да потърсите своевременно лекарска помощ? Първо, късното прохождане. Прохождане след година и половина възраст изисква консултация с ортопед и невролог. Нормално прохождане, но куцащо и силно клатушкащо, също изисква консултация с ортопед. Това може да е проява на неоткрита луксация на тазобедрената скала. Затова изисквайте лекарят, който ви провежда детската консултация, бил общо практикуващ лекар, педиатър, да изследва вашето бебе за луксация на тазобедрената става. Ако бебето попада в рискова група, момиче, седалищно предлежание, наследственост, то нека следва да се извършва всеки месец и е хубаво да бъдете насочени за изследване, ехографско изследване на тазобедрената става. За съжаление, това изследване не се поема от здравната каса, но мисля, че сумата, която би са ви поискали, не е непосилна, така че насочете се към ортопед или лекар-специалист рентгенолог, който ще направи това изследване. Трудното и невъзможно ходене поради променен тонус на мускулите също изисква веднага консултация с детски невролог, подхвърляне на детска церебрална пареза или други нервни или метаболитни заболявания. Проблем също така е и остро настъпилата невъзможност за ходене, придружена с болка и щадене на крайника. Това изисква веднага консултация с ортопед с оглед за отхвърляне на травма. При остро настъпил проблем с ходенето или накуцване без данни за някакво падане и придружено с инфекциозен синдром, т.е. болка, отек, температура, трябва консултация незабавно с вашия лекуващ лекар за отхвърляне на някакво възпаление на периферната и централна нервна система. Накрая бих искала, прощавайте, да се спра на един обичай, наш хубав обичай, който да ни достави нещо хубаво и положително, именно обичая прощапълник. Прощапълникът е ритуал, който се прави малко, като детето проходи. По него се гадае каква ще е професията на детето. Той има различни имена в различните краища на България, но смисъл е един и същ. Важно е да е минало малко време, така че малчугана да прави стабилни крачки и да не се налага да го държите за ръчички, както да не пада в опитите си да върви. Прощапълникът може да се реализира по различни начини. Това е в деня за събитието да има питка, която да се разчупи и подбране вещи, в които детето да си избере. Годините и традициите в различните региони са създали различни варианти на този обичай, от който е важно да вземем приятните емоции, гледайки как нашия малък наследник избира своята съдба. Сега ще има достоверност в резултата от прощапълника, само времето ще покаже. Аз ви благодаря за вниманието и вероятно за търпението, че изслушате цялата тази кратичка лекция. А сега ще спра на някои от онлайн зададените въпроси. Аз благодаря за интереса по темата и се радвам, че тя наистина предизвиква вашето участие. Първо ще ми позволите да ги прочета въпросите. Два въпроса така близки. Нашият зрител пита, притесняваме това, че проходилата ми дъщеря на година и 4 месеца ходи на пръсти. Това сериозен проблем ли е? Също Даниела Митова е задала въпрос. Здравейте, детето ми е на година и 3 месеца, все още не може да ходи. Пълзи и справя се, ходи около неподвижна опора, но на пръсти. Не стъпва на цяло стъпало. Това проблем е. Това е един често срещан случай и това въпросът е често срещан. И аз благодаря за възможността да успокоя родителите на такива деца.
дали ако бебето ходи на пръсти, има сериозен проблем. Истината е, че повечето деца прохождат на пръсти. Това обикновено се променя постепенно, когато докато детето навърши 3 годишна възраст. В случай обаче, че то продължи да ходи така на пръсти и след 3 годишна възраст, не може да опре петата си на земята, редно е да потърсите консултация първо с вашия общопрактикуващ лекар и съответно насочване към ортопед или невролог. Следващия въпрос е зададен от Айше Хаджи. Но кога се слагат бебетата в крокодилка? С риск да се повторя, надявам се няма да е досадно, ще кажа лично, аз, а и повечето колеги общопрактикуващи лекари, педиатри и ортопеди, не съветваме поставянето на бебето в крокодилка. Ако това е наложително, т.е. майката има други ангажименти, които вкъщи трябва да свърши, трябва да се и свободни ръцете от бебето, бебето е много активно, тогава нека най-рано това да бъде, когато бебето е навършило 8 месечна възраст. Не избързвайте преди това. Пак се казва, крокодилката нарушава, забавя прохождане, тя създава една постоянна стабилност на детето. Така че, има ли възможност да не я ползвате, не я ползвате или ползвате я по-рядко за по-кратко време. Следващия въпрос, зададен от наша зрителка, Даниела Атанасова, малко дългичък ще го прочета. Трябва ли обувките за децата на една 3 годишна възраст да имат извивка, ортопедична стелка или не, ако детето няма здравословни проблеми и физиологични изменения? Преди казваха, че трябва да се повдига сходът, а сега чувам, че обувките не трябва да имат никаква извивка и трябва да са абсолютно равни. В какви случаи се препоръчва едното и в какви случаи другото. Има момиченце на 2 години 4 месеца, което стъпва леко навътре. Педиатърът смята, че има проблем, а ортопедът не. Имам и бебе на 1 година, което сега прохожда. Объркана съм и не знам какви обувки да търся както за единия, така и за другия. Първото, което ще кажа, да започна от малкото бебе. Оставяйте бебето бос. Обувките затрудняват образуването на свода на крачетата му. Това може да наруши баланса и координацията при ходене на маничето. Ето защо най-добре не бързайте с обувките. През зимата обувайте буйки или меки търлички. Бих искал да дам няколко практически съвета относно купуването на обувки, кои са добрите обувки за вашето дете. Лично аз предпочитам анатомични обувки, следващи изиските на детското стъпало, с мека подметка и здрав форт на петичката. Обувката трябва да е малко по-голяма, за да се даде възможност на стъпалото да расте. При избор на размер, майката трябва да може да пъхне показалята си между петичката и задната част на обувката. Казвам обобщено, кои са добрите обувки за вашето дете? Добрите обувки за вашето дете са нито твърди тесни, нито твърди широки. Първо може, ще се повторя, нека първите обувки за вашето дете да бъдат изцяло негови. Не носете обувки носени от друго дете. Че много ще кажа, нито твърди, нито твърди тесни, нито твърди широки. Нека да са изработени от естествени материали, най-често естествена кожа. С плата и вътрешна подметка от качествен материал. Кожа или материал, който отива плътта, така че крачето да не се хлъзга. С плътна, не хлъзгаща се и еластична подметка. С солидна задна част, поддържаща петата, изработена от по-дебела естествена кожа. С широка, закръглена предна част и поддържащо палците бомбе. Кой е точният размер за вашето дете? Единствено дължината на ходилото показва точния размер. С шаблон в изправено положение, задължително в изправено положение, измерете дължината на стъпалото, разстоянието от петичката до края на палеца и на двете крачета. За ваше улеснение може предварително да ги очертаете с молив. Има различни стандарти за номерация на обувки. Затова най-добре открите съответния номер на избраната от вас марка обувки. Пак ще кажа, детето трябва да пробва обувката изправено, тъй като в седнало положение стъпалото е малко по-малко. Пръчетата трябва да бъдат свободни, детето да може да ги мърда. Между петата и задната част на обувката, форта, трябва да може да проберете малкия си пръст. Това да има едно разстояние почти 6 мм. Същото разстояние трябва да има между върха на пръстите и носа на обувката. Ако натиснете с пръст по върха на обувката, за да проверите докъде стигат пръчетата, внимавайте, може да се заблудите, защото детето инстинктивно стига пръчетата навътре. Така че, хубаво е пак ще кажа, между петата и задната част на обувката да има поне
разстояние да проберете малкия си пръст. За да прецените дали дължината на избраната от вас обувка е подходяща, ако детето не е с вас, вие сте очертали крачето му на лист хартия, трябва да измерите стелката на обувката, а не подметката. Т.е. не налагайте очертаното върху подметката, а изведете стелката на обувката и така наложете. Обувката трябва да пасне не само по дължина, но и по форма. Някои марки обувки предлагат и модели по стандарт S за тясно ходило, други M за средно ходило, за широко ходило, който стандарт се съобразява не само дължината, но и с широчината на крачето. Ще се върна отново към въпроса на Даниела Атанасова. За малкото бебе, босичко или чорапки с плътна подметка да не позволява хлъзгане. Едва когато детето проходи, тогава е хубаво да ползва анатомични обувки, които да следват извивката на ходилото и постепенно с самото ходене детето ще оформи издигането на свода. Както казах по-горе, децата до 2 годишна възраст са плоскостъпие, т.е. физиологично това плоскостъпие. Ако имате възможност, сега наближава лятото, пуснете детето да ходи босичко по пясъка, босичко в градината върху тревата. Така тренирате рецепторите на ходилото и така детето оформя по най-физиологичен начин своята извивка. На времето за това са ходили така с търбули, именно защото така се оформя, така се тренират рецепторите по ходилата и се оформя естествената извивка на ходилото. Следващия въпрос е зададен от Яна. Здравейте, имам въпрос относно темата за прохождането. Синът ми е на година и 20 дни. До преди седмица, когато ходихме в парка и видеше нещо интересно за него, тръгваше без да се замисли дали го следвам или ходиш сам. Залитваш от време на време, не беше изцяло стабилен. Не е падал, но явно от нещо се изплаши, сега постоянно търси ръката ми. Ако реша да го придържам само леко отзад, се висва назад и не иска да се изправи. Толкова много го е страх. Как да процедирам от тук нататък, как да му помогна да преодолее този страх и да се пусне отново? Благодаря предварително. Явно съжалявам, че трябва да преживеете това, именно от този страх на детето си от прохождането. Вероятно, дори нещо съвсем минимално е стреснало вас. Дете някакъв път може да е малка животинка, мравка, божа кравичка. Не е нужно наистина да има падане. Това, което може да направите, е категорично да бъдете до вашето дете. Трябва да му помогнете. То трябва да чувства вашето присъствие и опора. Трябва да сте спокойна, да не показвате притеснение от това, че вашето дете е спряло да ходи за момент. Да, това е временен период, който детето, добивайки увереността, че нищо страшно не се е случило, то отново ще започне само да се пуска. Така че не е проблем, че ще се върнете малко назад в развитието. Отново застанете до неподвижната опора, да свикне бебето отново да мине последния един месец от развитието си, да го преживее отново. Вие бъдете неотлъчно до него. Нека то да усеща вашата подкрепа, да усеща вашето внимание и вашето търпение. Усмихвайте му се, показвайте му, че няма нищо страшно, нищо тревожно, което да се случи. Постепенно, малкия младеж ще проходи отново, ще тръгне. Тогава вече трябва да сложите и на коленките, защото веднъж от прищилите няма спиране, а трябва да се пазят от асфалтовите екземи. Все пак. С отговора на тези въпроси приключва и нашата среща. Аз ви благодаря за вниманието. Благодаря ви, че отделихте от времето си, за да прекарате с онлайн училището на Дечко.бг. Надявам се да съм ви била полезна, да съм дала отговор на въпроси, които ви вълнуват, да съм насеяла някои ваши притеснения. Бих искала да благодаря на колегите ортопеди, чието ценни съвети включат в тази вечершната тема. Това, което мога да направя накрая, е да благодаря на създателите на сайта Дечко.бг и да ви насоча да ползвате сайта Дечко.бг. Тук много мои колеги са се постарали да ви информират за нещата, свързани с развитието на вашето бебе от периода в корема на мама до през периода на порасната до тинейджера. Може да намерите и ценна информация в многогодишното училище за бремени. Нашите консултанти своевременно ще отговорят на вашите въпроси, така че питайте, не се притеснявайте. Аз още веднъж ви благодаря за вниманието. Надявам се прохождането вече да не е толкова страшно нещо за вас и вие с нетърпение да очаквате този момент, когато вашето дете може наравно с вас да бъде на разходка, без да бутате количката, ще може да изучава света, да открива нещата вече от изправената позиция,
да може да кляка, да става, да се рови в мравуняци, в се открива тревичките, околовите, които са навън. Дайте шанс на вашето дете, без да го пришпорвате. Просто обичайте вашето бебе и всички тези така наречени трудни неща в неговото развитие ще минат много без проблем. Просто му покажете вашата обича. Благодаря ви за вниманието и ви желая приятна вечер и приятни почивни дни.